Точно. Чакай, ваше ли плата? Чакай, бе. Не е това, бе. Той е гражданин тук, няма никакъв проблем това, разбирате ли? Оттам в ляво... Не, бе, там е задръстена към паметника Левски. Паметника Левски е свободно. Не, напред е свободна. Ясно. Направете. Минете по Дондуков, Раковска, Ама там всичко как ще стигне, бе? Значи на оборища ляв завой да направи. Тук как да тръгне? От тук е свободно. Къде е свободно? От тук и в ляво по Не оборища. може да седиме господина половин час в таксито и да Защото те олигофрени ми обясняват как ще стигне назад. За това. Кой е олигофрен? Ама всичките са тук, който седи. Ама свободен си поговориш. Що? Ама добре бе, господине. Половин час и е 10 лева си плащам. Плащате си, няма Еми, значение. плащаме си и се съобразяваме. Кога са ви обидили, нали? Гарантирам ви, че Кой ви обиди? нямам спомен да... Някой каза ли ви Не, аз мога да ви гарантирам със себе си. О, не, това въобще не е ред да грешите. Грешка сте. Грешка сте, сериозно ви го казвам. Искате ли да протестирате? Имате ли право да протестирате? Пуснете този човек да си отиде, защото такси... Да, дръпнете се, той ще дръпне. Не, назад няма. Има място, улицата от дясната страна е свободна до Дондуков. Ете така да Ние чакаме половин час в таксито, плащаме си 10 лева. Идете зад троле 9 Борово. Няма кой да ви гаси сградите, Тук не са само полицаи, тук не са само полицаи, пожарникари, спасители. Без това са никакви специализираните успех. Но ако застанете пред президентството... Ще застанем, вие явно не ме чувате. Аз ви чувам по говорите, вие чуете нас. Протеста на софиянци, нито протеста на цялата. Не, вие се